Не е ли хубав хайдушки живот? Революцията той възнаграждава своите личда. А награда е голяма! Абе, каква свобода ще дадеш на тази заспала работа, виж ги добре. Те са станали като някой волове да сенчо. Теглят безропотно в пряга. Неща душа искат сълза на мътик се в надениците. Сякаш не е човека картоф. Живот е хубав!